И концертът ни тази вечер няма да бъде съвсем обикновен. Танче, 6 часа мина, искам да мета и да си тръгвам, Толето ма чака. Абе, къде ще метеш бе, Силвия, бе? Концерт ще правим, бе. Не са спря с тия концерти, ма Танче. Айде. Моля ти. Тук имало да се замаже нещо и контакт ще сменим. Абе, какви контакти, бе, Чичунаско? Какво ще замазваш? Какво метене? Моля ви се, концерт ще правим. Айде. Пак да си ходи. Здравейте, ученици! Днес ще се запознаем с киселини и основи. Абе, господин Тошков, какви киселини, какви основи? Тук е концерт, хора, вижте в залата. Няма концерт. Малко са непослушни, една бърза 5 минутка ще направим. Здравей се! Клас Рамнис, клас Мирно! Две обиколки на игрището. Господин Владов, моля ви се, приберете се свирката, на сцена сме. Вече клас, готови за работа. Днес имаме много важен урок. Равнобедрен и кръговален трапец. Айде! Вокалните групи, къде сте? Моля ви на сцената. Абе, господин Джелиганев, коя вокална група? Аз имам 2 вокални групи, Славече и Шарени Маниста. Трябва да са представени, може би с мен. Къде? Абе, хора, колеги, какви вокални групи, какви тук нормативи, проветки, основи, трапец. Моля ви се, празник е днес. Всички се събирайте, спешна оперативка. Айде. Давайте. Колеги, присъствие списък, заповеди, с които да се запознаем по-сериозно, моля ви. Абе, господин Маринов, моля ви се, празник е днес, концерт по случай 191 години от създаването на основно училище Кулата. Ами така и така сме се събрали, предлагам да изпеем една песен. Ами, що ме трябва, Делиганев? Давай. Симеон Лазар. Ало? Да, госпожо Симеон. Разбира се, госпожо Симеон. Веднага, да, госпожо Симеонова, веднага. Събирайте всичко, нови наредби от МОН, трябва да се връщаме в училище да работим. Делиганев, Озунчева, поемете тук нещата, ни отиваме да работим. Така. И сега, Стефани, какво ще правим сега, господин Делиганев? Те сме се събрали тук, деца имат да пеят, да играят, хора има. Дай да направим един концерт, бе, Танче, ние с теб ги правим тия работи, ха? Еми, то добре, Делиганев, ама поне водещи нещо. Нали знаеш, че аз съм помислил за всичко? Явор и Георги от 7-я клас. Топ момчета са, ще свършат работата от раз. Делиганев, те работата ще я свършат. Ние знаем, че са професионалисти, но с тия НВО-та госпожа Костадинова и госпожа Желева по втори пробен сборник матури правят. Дори за ваканцията са им приготвили. Освен ако ти не искаш да ги питаш. Не, проблеми с госпожа Костадинова и Желева не желая. По-лесно ще ми да взема да свира 100 кабак, айде и сега с акордеона. Господин Делиганев. Виж какво става сега. Ама моля ви се, по-навреме с техниката. Вече. Ще трябва да правим. Това е така. Поправихме. Твоя микрофон, твоя микрофон. Да, чувам. Добре. Искам сега така и така сте на пулта. Очевидно, че там ще стоите тази вечер. Да. Погледнете си микрофоните. Да няма гафове, да можем да започнем. Синьо, червено. Зелено трябва да се размини. Само да се ги размини. Ще изчакате, няма как. Ако ще правя концерт, трябва да го правя като хората. Трябва да е като хората. Не можем толкова много важни гости са ни дошли. Няма как да се изложим. Разбира се, при нас качеството е на най-високо ниво. Така е, господин Делиганев. Тогава, Делиганев на пулта, а пък с водещите аз ще водя някакви преговори, ще видя какво ще направя, а вие, скъпи гости, не се тръгвайте! Приветствайте новото лого!
празничния концерт по случай 191 години Основно училище Кулата. Честит празник, куленци! Празникът ни нямаше да бъде истински без вас, нашите гости, ученици, учители и приятели на училище Кулата. Благодарим на всички за това, че ще споделите този празник с нас. А сега нека поканим на сцената директорът, душата на нашето училище. Моля, аплодирайте госпожа Донка Симеонова. Благодаря ви, че тук отново сме заедно, усмихнати, вдъхновени и горди. Далечната 1834 година Попеньо запаля огъня на знанието в Кулинското училище и ние, неговите горди наследници, сега трябва да продължаваме и развиваме традицията. На година в нашето любимо училище беше взето решението да бъдат връчени индивидуална награда Куленец, с която да се отблагодарим за вложените труд и сърце в дейностите на училището. Ще помолим отличените да излязат при нас на сцената. Награда. В категория училищни партньори наградата Куленец получава Ивелина Стефанова Димова. Гергана Павлова Паскалева. Заповядайте. Мария Иванова Стефанова. Заповядайте. Награда Куленец получава Ива Добромирова Йорданова. Благодаря на всеки един, който е гласувал за моето доверие и за това, че аз трябва да я получа тази награда. Пожелавам се да достигам нови върхове и благодаря на всички. Педагогически специалист награда Куленец получава Стефан Милков Делиганев. Благодаря на всички мои колеги, които са гласували за мен. Благодаря на учениците, защото един учител без своите ученици няма как да се справи. Така че Основно училище Кулата, обичам ви и ще давам всичко за вас. Благодаря. Ето за това, за мен и за всичко това е чест и отговорност да бъда директор на Основно училище Кулата. Благодаря. Дами и господа, посрещнете таковците на момичетата от първия клас, които гордо застават до тях в приказен танц. Sun
ти разправя. Виждаш ли гумата там, с дългия врат, прегърбения, дето стои пред клуба, стомна, най-обикновена проста стомна, като я захване и обръща или на белик, или на ракиен казан, или на каквото ще е с друго. Почвам да полагаме бои, хвалени сенки ги правиш червена боя. Група Прашчо и група Слон Балон на детска градина Мечо Пух с ръководител Ромелия Христова. Поставя малък, да не се объркал нещо, поправиш тук. Не, аз гледам всички тези деца от детските градини. Като гледам, май съм доста остарял. И тъй като завършвам първи клас, ми се прииска да й кажа нещо. Скъпи дръбосъци, да знаете, че в първи клас изобщо не е трудно. Все трябва да се учи, ту да пишеш, ту да четеш и смяташ. Но като изключвам това, си е много забавно. На колко години е баща ти? На 9. Как така? Защото той се роди. Той е станал баща, когато аз съм се родила. Което означава, че е на 9. Как е легло на гръцки? Леглос. Утрос, сгегос, планинос, овцос, тапанарос, тапанарос. Пращели уния младоци, надоли се уния пъпки по фиданките. Ще запукат, ще затряскат и ще накарат тотка, младата вдовичка, дето се е качила на кланица, уж пране на джилата да връзва за прането. Те отидоха на воденица и то се побукнал подир колата. Уж чака с нощи да си идват, пък то рибари се много натрупали, тези естарки ще ли така са неща, че си саминка у дома. Само здравче на камъче. Утра, пердах му казваме по нас. Изпорчих се, зачерних се като чупогър. Стана, хвърля кърпата, изтърсно и се разика. 3 години затвор съм лежал и 2 години съм изкарал. Ама какъв зор не бях виждал. Поклон пред вас, учители! Честит празник, поленци!